след новините по ТВ Европа продължаваме с последната четвърта част на реакция. В студиото сме с Кирил Илиев и Лиляна Друмева. Знаете, скъпи приятели, че в тази част от предаването обикновено инициативата имат гостите. Няма да направим изключение и днес, но преди да им дам думата, позволете ми аз да се ангажирам с кратък преглед на някои от събитията от международната сцена, които така или иначе ми направиха впечатление. Първото нещо, което искам да обърна внимание, е вече провелата си и приключила среща на G20. Знаете, това е формата на 20-те най-силни икономики в Осака, Япония. И според мен там имаше една добра новина и то при това свързан с Европейския съюз. Става дума за това, че ЕС сключи свободно търговско споразумение с Меркосур. Това е комплект от държави. Говорим за Бразилия, Аржентина, Уругвай и Парагвай. За какво става дума? Свободно търговско споразумение, което ще направи така, че пазарът между Европейския съюз и Меркосур ще набъбне общо на между 780 милиона и 800 милиона души. А в числа това ще означава, че европейския износител, европейския бизнес, който иска да търгува с някои от споменатите държави, ще плаща около 4 милиарда по-малко експортни тарифни такси. Разбира се, това е споразумение, което те първа трябва да бъде одобрено един път от всички държави, членки на Европейския съюз, и втори път от Европейския парламент като цяло. Но ако прибавиме и това търговско споразумение към вече сключените такива от Европейския съюз, това с Канада, с Мексико, с Япония, спокойно можем да посочим хубавия пример на Европейския съюз, сравнение с по-протекционистичните нагласи в Съединените американски щати, непазарните техники на Китай или картелната икономика на Русия. И още една добра новина от Осака, Япония, от G20. Става дума за това, че като чрез Съединените американски щати и Китай успяха да сключат поне временно примирие по отношение на търговската война, която те така или иначе водят от известно време насам. Съединените американски щати се ангажираха да не налагат нови тарифи на Китай. Говориме за стоки, китайски стоки от порядъка на, чиято стойност от порядъка на 300-320 милиарда долара, така както и американските компании ще могат отново да продават технологии на най-известната китайска такава. Говорим за един определен вид марка телефони и не само, разбира се. От своя страна Китай се ангажира да закупува повече американски стоки. Говорим най-вече за земеделска продукция, за фермерска продукция, нещо, което е много важно за избирателите на Доналд Тръмп. Веднага обаче споделям също така, че между Китай и Съединените американски щати, когато говорим за търговските им отношения, има и още два проблема. Единият е, че единият се състои в това, че в Китай са на лице и са изключително много характерни държавните субсидии за китайската индустрия. Нещо, което се приема като непазарна мярка, включително Съединените американски щати. И втория проблем, докато сме на разговор за търговията между САЩ и Китай, на лице е изключително рестриктивното законодателство на Пекин, което прави така, че всяка една чужда фирма, която не е с китайски происход, някак си не успява да съществува на равнопоставени условия с местните фирми. И продължавам моя преглед с, може би, международната новина от днешния ден. Това е импровизираната среща, която се състоя между Доналд Тръмп и Ким Чен Ун. Знаете, на границата, буквално между Северна и Южна Корея. Краткият ми коментар за нея е, че винаги, когато лидери от такъв порядък, или поне в случая на американския президент, се срещат, това е добро само по себе си. Защото знаем, че когато има разговори, то агресията е по-трудно осъществима. Разбира се, няма гаранции в това отношение. Другата добра новина, свързана с тази среща, е, че американските и севернокорейските работни групи ще възобновят своя диалог и своята работа помежду си. Има и още нещо, обаче, което ми се иска да ви споделя. Имаше според мен една грешка на американския президент и тя се състои в това, че той спомена след срещата си с Ким Чен Ун, че тези преговори, които ще се възобновят с Северна Корея, един вид нямат датировка във времето. Тоест, времето не е фактор. Защо мисля, че това е грешка? Защото когато говорим за Северна Корея, ние знаем една стандартна севернокорейска стратегия, която се изразява в следното. Тупане на топката и печелене на време, докато се смени неприятната американска администрация, в случая в лицето на Доналд Тръмп, защото чудесно знаете, че именно този американски президент успя да мотивира най-малкото Ким Чен Ун да се върне на масата за преговори. Така или иначе обаче ми се ще, след като така или иначе ще има възобновяване на разговора, да видим
не някакви конкретни стъпки по отношение на денуклеаризацията на Севернокорейския полуостров, но когато говорим за тази тема, това вече спира да бъде разговор само за Съединените американски щати и Северна Корея, защото трябва да споменем Китай, трябва да споменем Русия, Южна Корея и Япония. Но предполагам, че тепърва ще имаме възможност да си говорим по тези теми и в други предавания на реакция. Сега най-сетне давам инициативата на моите гости да започнем с дамата. Госпожо Друмева, коя е темата, която ви направи впечатление и която искате да споделите с нашите зрители? Всеки ден международния живот и всичко политическото пространство в България са пълни с всякакви теми, но на мене ми се иска все пак, малко или много, това, което така намислих да ви кажа на вас и на вашите зрители, все пак да има нещо общо с предишните теми. Иска ми се, господин Табаков, младите хора и учителите по история и цивилизация да могат да влизат в един, примерно, така както аз си го представям, един сайт, в който да намерят всички документи, които ги интересуват за определен исторически период. Да ги видят такива, каквито са факти, филмчета за ужасите, които са се случили по времето на комунистическия период. Дори ако щете и исторически факти от много по-далечното ни минало. Защото младите хора са любознателни. Всеки ден, вместо да са втренчени в телефоните си за глупости, те биха могли да намират отговор на въпросите по история, цивилизация или по български език, или литература, или философия в подобни сайтове. Това да улеснява тяхната подготовка, да улеснява начина, по който могат учителите да получат обратна информация, колко са готови техните ученици. И по този начин училището да стане интересно и желано място, където те да ходят. Защото в момента това не е така. Другото, което бих искала да споделя, даже така си направих труда да си запиша някои неща в къщи, защото вие казахте, че ще има такава обща част в края на вашето предаване, е непременно един ден, когато един млад човек завърши средното си образование и независимо в кое кътче на света реши да учи или пък да замине да работи или пък да остане в България, да знае основните неща, които е запомнил по история и цивилизация. Че през далечната за него 1944 година се установява еднопартиен режим на управление в неговата страна от съветската армия и Сталин чрез убийства, без съд, без присъди, с скълъпени съдебни процеси. Да знае, че по броя на жертвите и размера на насилието спрямо населението на България, България отстъпва само на Съветския съюз в целия източен блок. И най-продължителната въоръжена съпротива срещу комунистическото управление в Източна Европа е не на останалите страни, а на българските горяни, което е продължило до 54-та година. 56. А то не е ли и първото? Първото антикомунистическо? Но приемам. То ли, между прочим, господин Илиев, първото антикомунистическо движение в цяла Централна и Източна Европа? Не съм сигурен дали е първото, така но мога да кажа със сигурност, че това е най-масовата и най-дълго продължилата съпротива тук. И наистина трябва да дадем дължимото на нашите горяни, на Герасим Тодоров в Пиринска Македония, в тези в Сливенския Балкан и така нататък. Имаме хора, с които наистина можем да се гордеем. Тоест не сме се съгласили безрезервно и без никаква съпротива да бъдем съветски сателит. Връщам думата обаче на госпожа Друмева, защото я прекъснах. Да. Бих искала всеки млад човек да знае, че първата държава от социалистическия лагер, която изпада в неплатежоспособност, е Народна република България. И че при управлението на толкова прехваления Тодор Живков в някои от учебниците, сегашните учебници по история и цивилизация,
В резултат на това, първият секретар на ЦК на БКП продава или по-скоро подарява на Хрущов нашия златен резерв, за да може да изплати дълга си към основния кредитор, който всъщност е Съветския съюз. Бих искала поне в някой от бившите лагери, в Белене, в Ловеч, в Скравена, да има един мемориал или един паметник, на който младият човек да отиде и да се поклони. Учудвам се за това, че толкова много, толкова малко говорим за българския Нелсън Мандела. Ние не намерихме сили в себе си, не намерихме воля в себе си, нито една улица или булевард да кръстим на името на Илия Минев. Лежал 33 години в затвора, 11 години от тях в строг карцер. Номер едно в Европа, доколкото знам, колкото е цинично да го кажем по този начин. Да. Нещо повече, за съжаление, и цялата демократична общност е в голям дълг. Получих от незнаен подател, съвсем може би справедливо, в качеството си на председател на Съюза на репресираните от комунизма памет, без думи отдолу ми е изпратил една снимка на родната къща на Илия Минев в руини, и отдолу е написал без думи, като упрек към мене, сигурно основателен, защото тя вече е купена от други хора и предстои да бъде съборена. Да, нещо, което ние трябваше да се намерят тези 5000 лева, които наследниците на Илия Минев искаха, за да можем да направим там един музей на демокрацията в град Септември. Бих искала управлението на БКП никога да не се забравя и винаги да се знае, че те и КГБ направиха всичко възможно да убият писателя Георги Марков и емигранта Борис Арсов, като по този начин лишиха България от едни безкрайно интелигентни и кадърни хора. Да, искрено се надявам и аз, че българския антикомунизъм струва повече от 5000 лева. Господин Илиев, вашата тема. Ами темата, която искам да представя за финал, всъщност обобщава предходните две, т.е. обхваща и темата за комунизма, и за Македония, ако щете и за Илия Минев. Тема, която съм представил друг път пред вашите зрители, става въпрос за съдбата на архива на Иван Гаджев в Гоце Делчев. Слава Богу, има напредък в тази насока, тече преразглеждане на архивите, т.е. опис на архивите е точната дума. Надявам се, че в рамките на месец-месец и нещо този въпрос ще бъде приключен и тези архивни документи ще бъдат вече официално собственост на държавата. Историците ще могат да работят с тях, да ги проучват, да ги анализират. За какъв обем става дума, между прочим? Прощавайте, че ви прекъсвам. Какъв обем? Става въпрос за колосален обем от архиви, от видеокасети, аудиокасети, знамена, учебници, вестници, български издавани в Северна Америка, в Канада, цялата емиграция българска след 9 септември, реално всичко, което е издавано, се намира в този архив. Архива на Илия Минев, както казахме, е предаден, също се намира там. Тоест става въпрос за нещо, което би било от полза както за историческата наука, така и за съвместната българо-македонска комисия, която се надявам да не спре на 9 септември работа, а да погледне и след това какви са били отношенията между България и Македония. И това е една положителна новина, която идва в един момент, когато обстановката между България и Северна Македония е напрегната. Надявам се да градим общата ни история, общото познание за историята на базата на
фактите, а не на пропагандата и на базата на идеологията. Има ли възможност да научим нещо ново за нашата, за северно-македонската история от този архив? Нещо, което не познаваме. Може ли да изкочи от там? Със сигурност. Със сигурност, тъй като архивът е колосален и тъй като е непроучен, не е разработен, мисля, че могат да излезат... Не е разработен изобщо или само от нашите учени? Не е разработен изобщо. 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 Скъпи приятели, вие сами бяхте свидетели, че успяхме да ви предоставим още едно много честно, много емоционално издание на реакция. Аз мисля обаче, че вие заслужавате именно това, да бъдем максимално честни и емоционални, когато се налага, когато говорим за много болезнени теми, които касаят не само нашето минало, но и нашето бъдеще обязателно. Благодаря ви, че отново избрахте реакция. Ще се видим отново следващата неделя. До тогава, оставайте с програмата на TV Европа.